паш, тука ли си седнал? Ставай, заминай. Най-после на плажа. Даже и някой лим ще ми дадат. Спасител, че човек. И платини отдавните съм си поръчал. Бягай от плажа, морш. Бягай и ще изкараш морето, е. Ха! Дали съм вървежен? Само за месец половината коври от плажа разбраха, че съм жребец в леглото. Хъркам, мирише и ритъм. Е, Орунгел, ела за мал. Имаш ли жабешки бучета, ма? Да, имаме. Ай, скачай тогава до бара и ми донеси една от моята бира, че свърши. Иначе, не е лека работата. Лата ми става като пералня. Постоянно се върти нещо мръсно в нея. Хе. Здравей, Баска. Приличам ли ти на фотомодел? По-скоро ми приличаш на фоторобот. Нещастник. Искаш ли да ти сложа истински кожен пистолет между краката? Как ни те е срам, бе? Кой да го е срам, ма? Засрами са ти. Зарад теб една акула ни остана в морето. Госпожа, аре излезте от плажа, бе. Напълнихте си рапаните с пясък, бе. Батка, обяда ти. А е бинокъл, къде е Милев, е? Ами с нощи, нали някой откраднал шамандурата и ти го прати да замествам. Добре, шматка. Знаеш си работа, докато обядвам. Дай. Бинокъл, излизай. Наядах се. И так, шматка така, къде ходиш ти от сутринта, бе? Ми батка, аз ходих в милицията да давам показания за оня, дето се отдави тая сутрин. Даже и не съм разбрал. Ей, шматка, сто път съм ти казал, като има нещо важно, веднага да ми казваш. Такъв ще изгърме, че чак Google не му да намери. Ало, муци, аре ти звънна малко по-късно, че тука съм с моята коза на плажа. Янке, не? Ти на кого? Ще уреш, ма. Аре, майце, оттук. Ми так, помниш ли първата си целувка, приятели? Не. Ами слез и погледни под лявата ми маратонка и ще се сетиш. Здрасти. Чак сега разбрах защо ти викат Коти. Защо? Заради мустаците. Простак такъв. Слушай, кома, ай разкарай се. Вие стои си като облац. Като таня, деня ми става по-прекрасен. Ай, че се оттукаш. Е, тъс отзад, виждаш ли? Как да й кажа, скъпа, като знам, че вчера я клатих като рецидиви с решетка и то само за едно пакетче семки. Гледата, мерки 90-60-90, ма на главата. Батка, ще трябва изкуствено дишане. Момчета, за тъс косатка цял компресор ще ни трябва. Аре, изписвайте и да приключваме за днеска. Тюфлеци, аре излизайте от водата и си наврете по един водомер в газа да видите колко сте гола вода. Тръгваме. Така. Аре всички неоформени девойки от плажа, след мен в съблекалнята да ва оформя.